Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Петък. Овен. Ще блеснете с успехите си в професионалната сфера. Ще впечатлите вашите делови партньори. Служебните ви запознанства са добра основа за бъдещи приходи. Телец. Заредени с сили, успешно завоювате нови професионални позиции. Бъдете самокритични и умерени. Осъществете професионалните си идеи и предприемете планираните инвестиции. Близнаци. Овладейте емоциите си, особено ако се опитват да ви обиждат във връзка с вашия професионализъм и интелект. Влошаването на отношенията с колегите ви е заради вашите отлични приходи, които са ги подразнили. Рак. Сутринта проявете такт и сдържаност в семейството. Не отлагайте деловите срещи и началото на нови задачи. Ще се сбъднат надеждите ви и ще осъществите вашите служебни планове. Успехът е с вас. Лъв. Начинанията ви носят успех и финансови постъпления, а също и признание, което ще ви изкачи на нов професионален връх. Разчитайте на интуицията си. Дева. Не се опитвайте да отхвърлите непосилни за вашите възможности професионални задачи само за да блеснете. Успехът с архитектите, строителите, търговците, ако са разумни и практични при инвестициите. Везни. Имате нужда от подкрепата на вашите колеги и ще я получите. Ако сте изнервени и избухливи и не преценявате думите си, ще попречите сами при реализацията на плановете си за деня. Скорпион. Днес ви покровителстват хора, заемащи високи постове в държавата, които са впечатлени от вашите умения. Приемете с благодарност подкрепата им. Вашия успех ще ги зарадва. Стрелец. Приходите, които ще получите преди края на работното време, са отлични и ще ви позволят да намалите темпото на работа. Задълженията ви на работното място са натоварващи, но ви носят признание. Козирог. Въпреки, че всички ви товарят с проблемите си, имате възможност да осъществите мечтите си. Не само, че може да се превърнат в реалност, а и ще ви отворят вратата към успешен професионален път. Късметът е с вас. Водолей. Следвайте вашата цел за деня упорито, без притеснение от трудностите по пътя си. До края на деня ще бъдете възнаградени. От вас зависи да не пропуснете решаващия момент в живота ви, позволяващ промени и скок към нов професионален връх. Риби. Поставете началото на новите си идеи и занимания, които изискват да сте внимателни, но ви носят успех. Надеждите ви, че ще получите подкрепа, може да се окажат нереални, но не във ваша вреда. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.